Здравейте хора, аз съм Тиши, а това е следващия епизод от поредицата на Minecraft Survival. В момента миналия път изкопахме малко въглища, нали други нямаме. И за обаче къде е изхода? Ето изхода. Така, е тука. Сега ще заредим печката. О, това беше обаче на другия сървайвал. На другия сървайвал намерих изумруд. Сега какво имам? Аз имам неща за горене. Нещата за горене преди въглищата. Така. Въглищата ги оставям. И нещата за горене. Ставам това. И това не знам защо ми е. Просто имаше жар. Не беше изгасна още печката и си го взех така. Сега колко железни води имам? 0. Така че сами това като начало 3 айрон за кирка. Продължаваме. Шит. Най-мога да стигна е така. Защо играта толкова ниско се чува, бе? Да го усиля. Вие си го контролираме от тук. Сега нещо да не пропусна по стените. Защото аз гледам максимално да си пестя факлите. Тук има айрон. Айрон ми трябва. Така. Компютър хубавото, че го държиш другата ръка и си копаеш кирката едновременно, си натискаш и си готов. Тук няма нищо вътре. Спрям на тука. Нещо, не съм пропуснал. Въглища. Сега ще има долу, нали? А, не. Сега ще има една там. О, не. Якото. Аз обичам си пара въглишни блокове за украса. Това предвид, че наистина нямам къща. Но просто някакъв път се опитвам да снимам, но не става и така ми омръзна и се отказах от пещерата. Просто е така в една дупка и готово. Тук има още, обаче. Ей, шит. От мен има. Имам 9 железни луди, точно за кирка и 2 кофи. Ми стига. Стига толкова. 23. Ева ти богатата мина. Това ще го копам по-късно. Така. Тук има още желязо. Така. Сега взимаме още 2 желязо, което ще ни послужи за меч. И след това ни трябва 5 желязо. Това е 4. Ето 5. За шлем. Правим шлем. И после още 4 желязо за бутуши. Това си го правите първоначално и след това си правите на гърник и панталони. Полубе първо на гърник, защото той е най-добрата част. Той покрива най-много. И ако ви се чупи на гърника, ще имате доста по-слаба броня. Добре, виждам нищо друго с въглища. Това ще изкопам.
падна във вода всеки момент. Но не ми е за вода, защото водата не означава нищо. Водата означава вода, докато лавата означава диаманти, злато. Водата просто може да се използваш за басейн и да си киснеш вътре цял ден. И да си скачеш, защото ти измислим трамплин. Така. Тук и въглища има. Тук има още въглища. Не знам дали ще се завърна тук. Искам да си направя крафт от въглишни блокчета. А дори едно въглишно блокче служи за изпичане на един стак от нещо. Слагаш го и изпичаш примерно един стак айран или един стак месо, ако тръгнеш на пътешествие и намериш много прасета или кокошки. Но аз го предпочитам да го използвам за украс. Да, ето. Е, хубаво е да купаеш въглищата, защото понякога до въглищата и има и желязо. Така. Аз оттам не ще тръгна, защото тя свърши. Искам да си го изкопая въглищата и това ще бъде. Да. Малко въглища и ще средна до бедрока и се надявам да не намеря голяма лава, за да мога да търся диаманти. Така. Винаги подготвени тук едни купчета, примерно е така, защото ти падне лава на главата, веднага да я спреш. Тези въглища няма шайран, но понякога има. Впоследствие, аз сега си направих дупка две купчета, но впоследствие ще си направя асансьор с стълбички и ще е много бързо. И ако имам друг съотборник, както играя на този затвор, аз съм на път да се загубя обаче. Купим дух са отболник. Интересно, защото аз му казвам дръпни ми през асансьора. Аз му казвам дръпни ми през асансьора малко дърво си на пара стълбички. Той отвънка се че дърво и ми дръп. И вчера играхме с Беги Кинг. Днес може да игра с друг. Добре. Аз съм готов. Имам 32 желязо, аз съм супер богатия. Добре, тук е изхода на мината. Също това аз не съм си правил дупка само надолу. Само да си доизкопам въглищата и си ползвам две кирки и продължавам надолу. Така. Някои хора не виждат смисъл толкова от въглищата, но аз го използвам главно за украса. Това друга мина ли е, бе? Не. Пък и може да си направим голямо осветление с факли. Имаме 64 въглища и може да си направим някакво много хубаво осветление с факли. Къде че бях и си доизкопах всичко. Има вода. Не съм попуснал някъде айран. Има прилеп. Къде си, бе? Някъде ме е умър.
точно времето ще стигне за малко да продължим надолу. Така. Няма ми стигне желязото за пълна броня. Но пък ще ми стигне за доста неща. Да тичам, бе. Хай, припа. Давай. Давай, бе, ми се занимава. Така си тръгвам. Няма ще си направя мината. Ето тук, да не взема се и стреса по някое време. По някое време точно ми стълбички. Винаги е така, копайте надолу, не едно купче надолу право. Защото на всяко ниво дори може да се намери лава. Ако паднете в лавата, губите всичко. Само че аз правих глупавото. Вместо си изпека желязото. Айде бе, защо толкова ме трябва те бутончета? Така. Взимам въглищата и нещата за горене. Пускам да се пече. Бам са брадвата. Да горим малко. Фиданката. Сега зареждам печката с 64 въглища и да си има. Така. Та малко да поизчакаме, като се опече доста желязо, ще пусна пак видеото. И така, приятели, продължаваме. Направих си две кофи, едната я напълних с вода и си направих и кирка. Печката продължава си печето. А ние се връщаме. Мината. Лата, това паднах некъде. Добре, паднах в пещера. Нова пещера за експлорване, но не. Но само, че ще оградя малко финала за нагоре. Пътя за нагоре. Е така. Ще мога да виждам идеално. Е така. И отдолу факла. Така. Има вода. Вода аз имам. Благодаря ви, приятели, че гледахте видеото. What the fuck? Падна. Абонирайте се. Очаквайте още епизоди. Абонирайте се за още по-дълги епизоди, защото сме много по-дълги. Това беше чакване.